Здравейте! Сега ще ви покажем една игра с самолети. Всеки играч си прави по 2-3 самолета и си ги надписва. След това се нареждат на през 2 метра маркери. Може да са от шишарки, кегли или каквото имате. Може сте без шир да се отбележат на разстояние през 2 метра. И след това всеки един от играчите последователно взема своите самолети. Това е нашия първи играч. И един по един застава до първия знак и почва да си пуска самолетите напред, посока на останалите маркери. Да видим докъде. Така, това беше първият самолет, падна между първия и втория маркер. Значи печели 2 точки. Щом е след втория маркер, 2 точки. Ако е след третия 3, след четвъртия 4, след петия 5, след шестия 6 точки. Сега да видим следващия му самолет. Така, някъде се пада след четвъртия маркер. Добре. И последния самолет. Е след третия маркер. Значи общо колко точки станаха? 2, 5 и 4, 9 точки. Сега втория играч взема позиция до първия маркер и хвърля 2 точки. Значи играта е повече за умение да си направиш самолет и да го хвърляш, отколкото за състезание. То всъщност самото състезание показва кой най-умело е направил своите самолети. Така, очевидно е, че първият играч със своите 9 точки печели играта. Това беше тази игра. Ако ви е интересна, може да я играете. Пожелаваме ви всичко най-хубаво. Бъдете здрави и щастливи!